Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. За втори път Димитър Главчев получи мандат да състави служебен кабинет. За да стане това, следва на първо място, според мен, да предложите внимателно внесени промени в състава на правителството. Естествено, че винаги може човек да се справи и по-добре. Възраждане оповести списък с учители, обявили се против промените в закона за училищното образование. Остри политически и граждански реакции. Кой има право да ограничава свободното изразяване? Кога ще има номинация за еврокомисар? Защо 6 държави членки, сред които и България, все още не са представили кандидат? Здравейте с новините в 18. Отново Димитър Главчев ще реди служебен кабинет. Той получи указ да избере министри и беше посъветван от президента Румен Радев да предложи внимателно обмислени промени в състава на правителството, както и да разсее съмненията за зависимости от определени политически лица. По време на срещата не стана дума за конкретни имена на министри, а Главчев лаконично коментира, че следи какво се случва в обществото. Ако до понеделник съставът на кабинета бъде готов и президентът подпише указ, изборите ще бъдат на 27 октомври. Вера Александрова с подробностите по новината. Президентът Румен Радев призова правителството на Димитър Главчев да постави за свой основен приоритет борбата с купения и контролирания вот. Очаква в понеделник правителство, което успешно да се впише в тази мисия. Димитър Главчев увери, че ще работи за успокояване на политическото напрежение в страната. Вижте още. След разговорите с потенциалните кандидати за служебен премиер, президентът Радев отново се спря на Димитър Главчев. Тази отговорност отново се върна върху вас. След проваленият опит на госпожа Кожарева, след отказа на останалите възможни кандидати и поради пречките пред ръководството на Българската народна банка да излъчи премиер. А изчитам, че не е редно кризата в една институция да бъде гасена с разпалване на пожар в друга институция, при това изключително важна за финансовата и икономическата стабилност в труден за страната ни момент. Румен Радев препоръча на Главчев, преди да предложи нов кабинет, да направи задълбочен анализ на перипетиите, през които премина настоящия. Наред с постигнатите резултати, върху ръководеното от вас правителство се породиха съмнения за зависимости от определени политически лица. Вие ги отрекохте, но днес получавате с този мандат реалната възможност и да ги опровергаете, като докажете противното. За да стане това, следва на първо място, според мен, да предложите внимателно обмислени промени в състава на правителството и след това, разбира се, да бъдат последвани от решителни действия. Главчев определи като спекулации твърденията за политически зависимости на кабинета. Смята, че са предизборна агитация. Аз нямам от какво да се срамувам за работата на правителството, на което все още съм служебен премиер. Никой не успори, че изпълнихме добре задачата си да организираме основната си задача, да организираме честни, прозрачни и свободни избори. Едновременно с това запазихме от години определения път на България, свързан с Европа. А за предстоящите избори държавният глава заяви. Настоявам вашето правителство да издигне в свой основен приоритет противодействието на купения и контролиран вот. И поемайки този мандат, вие приемате отговорната мисия да мобилизирате в пълна степен силите на българската държава за борба с това уродливо явление. Главчев отговори на отправените препоръки. Следа внимателно какво се случва в обществото.
какви са обществените нагласи. И основната ми задача в тази посока ще бъде да се свали, ако може, политическото напрежение, тъй като то е на доста високо ниво, а това не е от полза за никого. Въпреки че Конституцията не поставя срокове, президентът поиска от Главчев да е готов с проекто кабинет до понеделник. При добра работа от ваша страна до понеделник да ми представите състав на Министерски съвет, който убедително да се вписва в тази важна мисия, за да може съответно аз от своя страна да издам указ за назначаване на служебно правителство и същия ден вие да положите клетва пред Народното събрание. При успех изборите ще бъдат на 27 октомври. В понеделник ще ви представя състав на служебен кабинет и мисля, че до голяма степен ще бъдат оправдани очакванията на всички. А пред медиите Димитър Главчев кратко обясни, че всички въпроси около новия проекто кабинет ще бъдат ясни в понеделник. А след като Димитър Главчев получи за втори път мандата за служебен кабинет, политическите коментари са насочени отново към това кой ще бъде министър на вътрешните работи и с кого би могъл да замени Калин Стоянов. От ГЕРБ заявиха, че ще коментират утре след анализ на ситуацията и след заседанията на политическите им органи. Но още във вторник лидерът на партията Бойко Борисов заяви, че не може държавата да става заложник на вътрешния министър и поиска отстраняването на Калин Стоянов. След като изборът на държавния глава отново падна върху Главчев, Кирил Петков реагира във Фейсбук. Нов човек на Пеевски в МВР или честни избори? Това е въпросът пред Главчев. Ако Главчев сложи министър на МВР, който няма скрита зависимост от Пеевски, ще е стъпка напред. Ако Главчев сложи някой като Темелакиев, Илков или някой друг, който е скрито прокси на Пеевски, това ще е поредният праг в очите на хората. Единствената задача на Главчев е да каже не на Пеевски и да имаме честни избори. По делата им ще ги познаем. Да, България настояват Главчев да престане да назначава и уволнява областни управители под диктовката на Пеевски. Възраждане не са оптимисти за състава на новия кабинет. Дори да бъде махнат Калин Стоянов, с оглед на много тежките зависимости на сегашния министър-председател Главчев от Пеевски, нямаме абсолютно никакво доверие, че следващият министър на вътрешните работи, без значение как ще се казва, дали ще е Калин Стоянов или Стоян Калинов, няма да извърши абсолютно също нещо, което извърши неговия предшественик, а именно да отвори чадър над купуването на гласове. Изпълнителното бюро на БСП потвърди подкрепата на ръководството за действията на президента Радев. От столетницата смятат, че Калин Стоянов не може да бъде служебен министър на вътрешните работи, а Димитър Главчев не е удачният кандидат за премиер. Категорично смятаме, че той не трябва да бъде премиер, но и това действие днес на господин Главчев, отказа му да даде категоричен отговор дали ще остане този министър, потвърждава нашата констатация и ние потвърждаваме, че господин Главчев не може да даде гаранции за своята безпристрастност. Ако щете и поради действията му, и днешното му действие, и политическата му биография, която е видимо свързана с една определена политическа сила. Лидерът на ИТН Слави Трифонов определи цялата история около Калин Стоянов като фарс. Всички са се вторачили в това дали Калин Стоянов ще бъде предложен в следващия служебен кабинет. Само че трябва да се прави разлика между повод и причина. Калин Стоянов е повод. Причината е нелепата конституция, която няма да се уморя да повтарям, е рожба на своите бащи Христо Иванов, Кирил Петков, Асен Василев, Бойко Борисов и Делян Пеевски. Защото каквото и да е името на следващия министър на вътрешните работи, той отново ще бъде в услуга на някой от своите бащи. ДПС не коментираха. Сега към друга основна тема от деня. Един от основните свидетели по делото за убийството на 24-годишния Димитър от Цалапица, Борислав Динков, днес се отрече от показанията си, дадени в хода на разследването, че е видял как подсъдимия Рангел Бизюрев удря Димитър Малинов в лицето и заяви, че е казал това под натиск. Потвърди останалата част от показанията, събрани в досъдебната фаза. Днес той отново отказа да говори пред съда. Не се състоя и планираната очна ставка между подсъдимия за убийството Рангел Бизюрев и близнаците Динкови, обвинени за укривателство. Нели Ангелова следи този процес и сега я включваме от съдебната палата в Пловдив. Нели.
Здравейте, точно така. Става дума за съществени показания, дадени в хода на досъдебното производство, които днес бяха отхвърлени от самия Борислав Динков. Той обясни, че не е видял Бизюрев да удря Митко в лицето, тъй като през цялото време на боя отвън. Той е седял вътре в автомобила, така на практика потвърди казаното вчера от подсъдимия за убийството. Разпитаните днес други свидетели, основно от приятелския кръг на Митко и на Бизюрев, потвърдиха тезата, че повод за напрежението между двамата са били подхвърлени обиди. При закрити врати, заради подробности от личен характер, бяха разпитани и две момичета, които са били в близки отношения с Димитър Малинов. Чуйте. Въпреки настояванията на съдията, Борислав Динков отказа да свидетелства. Това не разколеба адвокатите на семейството на убития Димитър Малинов. Провеждането или не нощната ставка не може по никакъв начин да попречи на нашата защита. Затова, защото ако един човек отказва да застане в очна ставка, това означава, че има какво да крие и съответно съдът ще си направи изводите. Специално за насрочената очна ставка в съда бе извикана и адвокатката на близнаците, които по това дело са само свидетели. Той отказва да участва в очна ставка. Чухте сега, че той потвърди и двата протокола в качеството му на свидетел по наказателното дело, като каза, че в частта, където е заявил пред разследващия да е виждал Рангел да удря Димитър Малинов, в лицето той каза, че не ги поддържа. Борислав твърди, че върху него е упражнен психически и физически натиск. Адвокатката му е подала жалба в прокуратурата. Неговите твърдения бяха, че е подложен на натиск при провеждане на събеседване с така наречените психолози при детектор на лъжата. В един много удобен момент за психолозите записа прекъсва и в един момент записа продължава, като видимо Борислав е разстроен, зачервен и плаче. Днес съда изслуша младежа, извикан от Борислав в нощта на убийството, за да наблюдава за движение по улицата на местопрестъплението. Свидетелят потвърди тезата на обвинението, че там той е забелязал само две лица – Борислав и висок мъж, които натоварили нещо дълго в багажника на колата. Различни свидетели споделиха, че и Рангел Безюрев и Борислав са употребявали наркотици. Според прокурора, противоречивите показания ще бъдат изяснени. Във вчерашния ден също станаха ясни. Има такива, които не са изчистени до момента. Ще бъдат анализирани от съдебния състав. Изслушваме свидетелите, ще се оценяват фактите отново. Тези, които са заявени от тях съответно в тази фаза на процеса. Утре съдебният процес ще продължи с изслушването на още свидетели. Варненската окръжна прокуратура образува преписка във връзка с публикувания от политическа партия Възраждане списък на учители, подписали позиция против промените в закона за училищното образование за забрана на пропаганда на нетрадиционна сексуална ориентация. По-късно днес списъкът беше свален от страницата на партията. От своя страна, от Възраждане, внесоха сигнал в прокуратурата срещу действията на тези учители с мотива, че те искат да нарушат вече приет закон. Списъкът предизвика остра полемика в социалните мрежи и редица политически реакции. Вижте още подробности по новината. Снежана Славчева е учител с над 30 годишен стаж и едно от посочените имена в списъка. Тя научила за публикацията от родител, който й се обадил тази сутрин. Първият мотив, който ме накара да подпиша този документ е, че такава идеология и до момента няма. И трябва да се прави разлика между идеология, пропаганда и информация. Не могат да се бъркат тези три понятия. За всички е ясно, че това е предизборна агитация на съответната партия и на всички, които и на техните приближения. Но самия факт, че се ползват списъци, това вече напомня на едни много мракобесни времена. Дарина Атанасова, която също е в списъка, обясни, че се е подписала, защото родителите й са я възпитавали на морал и никой не може да й отнема правото да подкрепя една или друга кауза. Повечето учители отказаха да застанат пред камерата, но заявиха, че се страхуват от отражението на тази публикация върху институциите, в които работят. От Възраждане обясниха, че публикуват списъка с учителите, за да призоват родителите да отговорят на няколко въпроса. Дали биха допуснали тези 26 лица да имат досег с децата им и дали имат гаранции, че, цитирам, тези лица няма да вършат противозаконна пропаганда спрямо децата на Варна.
Сега ще ви кажа ние какво ще направим. Ние ще пуснем сигнал срещу тези, които са организирали тази подписка и срещу всеки един от тези, които се е подписал вътре, защото те не са 26, те са над 400 човека. Според вас нормално ли е да има хора, които да са в учебната система, да са учители, директори, включително и училищни психолози, и които да искат да се прави хомосексуална пропаганда в училище. Окръжна прокуратура Варна се е самосезирала от публикации в медиите и е образувана преписка, за да се прецени нарушава ли публикацията на Възраждане закона за личните данни. Дали има нарушение на закона, ще прецени наблюдаващия прокурор и ще вземе решение по този въпрос. Не бих казал, че такава публикация би могла да е свързана с нарушаване на Закона за защита на личните данни, но пак казвам, това е преценка на съответния наблюдаващ прокурор. Решението на наблюдаващия прокурор се очаква утре. От община Варна днес също излязоха с позиция. В нея се казва, че опитите да бъдат съставени черни списъци са притеснителни. Бих препоръчал на всички да прочетат документа, който тези хора са подписали. Той е изключително балансиран. В него се задават въпроси и не се задават отговори. И самия факт, че български учители могат да бъдат унижавани публично заради това, че са взели страна, дали са отговори на въпроси, които обществото си задава, е изключително тревожен и трябва да бъде пресечен в зародиш. С официално становище по казуса днес излезе и Министерството на образованието. В него се казва, че българският учител винаги е бил свободен, буден и прогресивен и това е направило децата и нацията ни свободни. Затова и в системата на българското образование няма да бъде допусната никаква форма на дискриминация и репресия към учители, ученици и родители. Страната ни все още няма предложение за еврокомисар. До крайния срок за подаване на номинации 30 август остават по-малко от 10 дни. Освен България, още 5 държави не са дали своите номинации, а от предложените до момента кандидати става ясно, че мнозинството страни не спазват изискването на Урсула фон дер Лайен да бъдат предложени по един мъж и по една жена от държава, за да има равенство на половете. Урсула фон дер Лайен се завърна от отпуск тази седмица и започна срещи с лидери на страни членки в рамките на преговорите за състава на следващата еврокомисия. Днес в Брюксел тя се срещна с румънския премиер Марчел Чолако. Веднага след разговорите Букурещ обяви, че номинира евродепутата Виктор Негреско. В понеделник Урсула фон дер Лайен имаше среща и с чешкия министър-председател Петър Фиала. Веднага след като беше избрана за втори 5-годишен мандат начело на еврокомисията, тя обяви правилата, по които ще избира следващите еврокомисари. И както и предишния път, ще напиша писмо и ще искам предложение за един мъж и една жена. Единственото изключение, както и предишния път, ще бъде за еврокомисар, който остава на позицията си. Освен България, свои кандидати не са номинирали и Италия, Португалия, Люксембург, Дания и Белгия. От средата на август ще интервюирам всички кандидати и още веднъж ще се стремя за равен брой мъже и жени в колегиума. По-малко от 10 държави членки са номинирали жена за позицията еврокомисар. От всички номинации познатите лица са едва няколко. Марош Шефчович от Словакия, Валдис Домбровскис от Латвия, Тиери Бретон от Франция и Оливер Вархе от Унгария. Въз основа на спекулации в държавите, които не са посочили кандидати, следващата еврокомисия би изглеждала така. Едва 7 се очаква да бъдат жените в новата Европейска комисия. Мнозинството от спряганите и вече номинирани имена, 13, са членове на Европейската народна партия. В новата Еврокомисия ще се работи в три нови насоки – отбрана, жилищно настаняване и Средиземноморие. Не е ясно дали страната ни ще успее да предложи еврокомисар в посочения срок. Да нямаме свой представител в комисията не е прецедент. Това стана през 2016 година, когато Кристалина Георгиева се оттегли от поста заместник-председател, а Мария Габриел стана еврокомисар почти 10 месеца по-късно. Новите еврокомисари ще минат изслушвания пред Европарламента през септември и октомври и трябва да заработят от началото на ноември. Тялото на британския технологичен магнат Майк Линч беше извадено от потъналата му яхта край Сицилия. Продължава издирването на последния от шестимата изчезнали по време на буря на 19 август. Според източник, близък до разследването, 18-годишната дъщеря на Линч, Хана, все още не е намерена. Броят на загиналите е достигна 6 души.
15 души, включително съпругата на Линч, бяха спасени при потъването на 56-метровата яхта край Сицилия. Ръководителят на компанията, построила луксозния плавателен съд, отхвърли твърденията, че яхтата е потънала за секунди. Той обяви, че трагедията е можела да бъде избегната, ако са взети мерки при предупреждението за лошо време. Така се разделяме. Останете с БНТ. Довиждане от екипа ни. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.